а началото в 8 часа винаги е запазено за новините. Започваме с тема от последните минути. Пожар в апартамент във Варненския квартал Владислав Варненчик. Загинали са две деца на 1 и на 4 години. Те са били с майка си. В момента на мястото във Варна има екипи на пожарната и полицията. Няма опасност за другите апартаменти. Подробности очаквайте на сайта ни BNT News, както и в обедната емисия новини. Решителни часове за Кристалина Георгиева. Борда на Международния валутен фонд ще се срещна отново днес с управляващия директор на фонда Кристалина Георгиева и с адвокатската компания, изготвила критичния доклад срещу нея. Обвиненията срещу Георгиева са, че оказвала натиск върху служители на Световната банка да променят данни в полза на Китай, докато е оглавявала банката. Кристалина Георгиева отрича обвиненията. Управителният съвет на Международния валутен фонд заседава в петък вечерта, но не излезе с решение по казуса. Дали тя ще остане на поста си, вероятно ще стане ясно до утре, когато започват годишните срещи на Международния валутен фонд и Световната банка. Австрийският канцлер Себастиан Курц подаде оставка, след като срещу него беше започнато разследване за корупция. Курц предложи външният министър Александър Шаленберг да бъде назначен за неговия пост. За политическите реакции в Австрия, Ива Стойкова. Смяна във властта в Австрия. Канцлерът Себастиан Курц се оттегля и предлага свой заместник. Помолих правителствения екип на Народната партия да продължи работа и като лидер на партията предложих Александър Шаленберг за нов федерален канцлер. Рокадата може да открие пътя към продължаване нормалната работа на правителството. Коалиционният партньор на Курц одобри този ход. Оставката на Себастиан Курц като федерален канцлер е правилна стъпка. Важна стъпка към бъдещото сътрудничество в правителството. Останалите партии обаче изглеждат скептични, защото Курц възнамерява да остане лидер на Австрийската народна партия и да стане председател на парламентарната й група. Тази оставка е закъсняла, но ние задаваме въпроса дали това е достатъчно. Става дума за системни действия не само на един човек. Външният министър Шаленберг е близък на Себастиан Курц. Вътрешният кръг във властта се запазва. Зелените трябва да решат с кого искат да управляват. Не мога да си представя, че след последните седмици и часове е възможно управление на стабилно правителство. Себастиан Курц подаде оставка, след като срещу него започна разследване за корупция. Обвинението е, че между 2016 и 2018 са използвани държавни средства за финансиране на частично манипулирани проучвания на общественото мнение в полза на партийни интереси. Това е периодът, в който Курц стана лидер на Австрийската народна партия и влезе в правителството в коалиция с крайно дясната партия на Свободата. Впоследствие коалицията се разпадна заради корупционния скандал и Бисагейт, в който попадна коалиционният му партньор Хайнц Кристиан Штрахе. Курц започна втория си мандат през януари 2020 начело на коалиция с Зелената партия. Очаква се ръководството на Движението за права и свободи да обяви днес собствена кандидат-президентска двойка. Това става 2 дни преди да изтече крайния срок за регистрация в ЦИК. За първи път в политическото си съществуване се очаква ДПС да издигнат собствен кандидат за държавен глава. В община Стражица днес се провежда втори тур на избори за кмет. До балотажа стигнаха двамата независими кандидати, които се борят за кметския пост. Малко над 10 800 са имащите право на глас в общината. Избирателните секции са 24, като в 15 от тях вотът е изцяло машинен. До предсрочните избори в Стражица се стигна, след като досегашният кмет Румен Павлов беше избран за народен представител на изборите през месец юли. Задържане под стража на тримата чуждестранни граждани, работили в Арсенал, постанови късно вечерта състав на Старозагорския окръжен съд. Сред обвиненията за присвояване, злоупотреба със служебно положение и търговия с оръжие без лиценз, днес към тримата са предявени и нови обвинения. Какви са те за сега, не уточняват от прокуратурата. Задържаните трима чуждестранни граждани, работили в казанлъжката оръжейна, са семейство. Единият от тях е поданик на Руската федерация, международно известен учен и член на Руската академия на науките. В Арсенал е бил ръководител на кумулативни боеприпаси. Сега към COVID-обстановката в страната. 1246 са новите случаи на коронавирус през последното денонощие, показват данните от единния информационен портал. Положителни са близо 12% от направените 10423 теста. Най-много са откритите инфекции в София, Варна и Бургас. В събота са хоспитализирани нови 174 души, 90% от тях не са вакцинирани.
От починалите през последните 24 часа 30 души, 93% не са били ваксинирани. Поставените дози ваксини за съботния ден са 2335. След час ще бъде даден старт на тази годишния Софийски маратон. От вчера в центъра на столицата са въведени ограничения заради спортното събитие. Близо 3000 участници от над 30 държави ще се включат в бягането. Сега наживо от старта, от площад Александър I, включваме Тереза Мутавчиева. Тереза, добро утро! Готови ли са участниците да поемат на дълго бягане днес в неделя? Добро утро, Жоро. Добро утро и на нашите зрители. Въпреки ранния час и не толкова приветливото време, което е в момента в София, столицата определено се събужда и то по спортен начин. Ние се намираме на старт финалната права. Именно тук, точно в 9.30 ще бъде даден старта на 42-километровият маратон. 10 часа пък започва дистанцията полумаратон 21 км. Както и ти каза, над 3000 участници от над 30 държави, сред които много професионални елитни атлети, ще се впуснат в надпреварата за общия награден фонд от 80 000 лева. Също така ще има и доста пък аматьори, защото макар да липсва масовият старт за втора поредна година заради COVID-пандемията, 10-километровото трасе ще предизвика всички любители на лекоатлетическите дисциплини. Това е 38-то издание на маратона. За втора поредна година обаче той се провежда в рамките на COVID-пандемията. Сега ще ви покажа и нещо ново, което е инсталирано за първи път тази година, въпреки че миналата, отново казвам, беше в рамките на COVID-пандемията. Това са така наречените тунели за дезинфекция с сребърни иони. Тук участниците, преди да се отправят на старт-финалната арка и да бъдат подредени по обичайния начин на метър и половина дистанция, ще преминават, за да се гарантира тяхната безопасност. Това, което обаче е важно да кажем за всички, които днес планират пътувания в сърцето на София, е, че трасето на маратона преминава именно през историческия център на града, стига до източните квартали на София, така че шофьорите ще трябва да се съобразяват с доста ограничения. Трасето тръгва тук от площад Александър Батенберг, преминава по булевард Мария Луиза, стига до Лъвов мост, Дундуков, булевард Васил Левски, стига до булевард Владимир Вазов и отново по обратния път, така че всички шофьори трябва да имат предвид, че днес до 15 часа ограниченията ще бъдат факт. Подробна информация и картата, която нашите зрители и в момента виждат, ще могат да открият на нашия сайт bntnews.bg. А иначе Софийският маратон, 38-то му издание, отново ще бъде в ефира на BNT3. Началото на прякото ни предаване е в 9.20 и ще продължи до 12.30, когато се очаква да знаем и името на големия победител в 38-то издание на Софийския маратон. Това е от тук. Благодаря ти, Тереза Мутавчиева, наживо от старта на Софийския маратон. И още една спортна новина. Тайсън Фюри защити с нокаут световната си титула в тежка категория срещу Дионтей Уайлдър. Още за боксовата среща на годината ще видите в обедната спортна емисия. А пък още теми ще откриете на сайта ни BNT News, както и в мобилното ни приложение. Какво ще бъде времето в неделя и в началото на следващата седмица, ще разберем сега от Павлета Терзийска.